Здравейте, приятели, на предаването за здраве и медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева, а днес гостуваме на Център за лечение на болка. За изкуството да се движим с усмивка ще говорим с моя събеседник, анестезиологът доктор Лили Иванова. Това е Виктор Антров от Стара Загора. След направена ендоскопска операция, вместо да се радва, че е решил проблемът с хернията, попада в ада на болката, която никой не може да определи на какво се дължи. Проблемът му решава доктор Лили Иванова. След операция, лапароскопска, дойде един момент, в който почна болка при носене на дънки и такъв тип панталони, които изискват носене на колан. Съответно, в началото нямах идея каква е причината, опитвах се да я намеря, ходих на прегледи. Всеки казваше, че не би трябвало да има казус и физически не вижда причина за това нещо. След което мой приятел, Павло се казва, Драголов, поздрави, понеже той ме помогна, ме насочи в тази посока, понеже той имаше контакт на доктор Иванова. Съответно аз се свързах с нея и тръгнахме да вървим по тази пътека, да си говорим можем ли да свършим нещо по темата, което е неоперативно, т.е. да спестим операция, понеже аз малко вече бях резервиран към този тип манипулации. Нормално, всеки човек, ако може да избегне операция, ще го направи. Колко време след операцията се появи болката? Колко силна беше тя? Постоянна ли беше? Някъде около 2-3 месеца, като мина възстановяването и реално аз тогава започнах да нося панталони с колан, понеже докато се възстановявах, ходих с такъв тип анцуз. Тогава полека-лека почна да се усилва. Значи, невралгичната болка е доста сериозно нещо, който е имал такива проблеми, знае. Болката е много силна и непоносима на моменти. Реално изпитваш нужда веднага да вземеш мерки. Не е нещо, което можеш да търпиш и от теб да мине така да се живееш с него. Не реши ли да пробваш болкоуспокоителни? Пробвах. Абсолютно нищо не работи. Няма значение какво. Абсолютно нищо. Попада в Центъра за лечение на болка, която доктор Иванова успешно лекува, прилагайки най-модерните методи. Тя ми обясни каква е логиката и процедурата на това, което прави. Общо взето, ме спечели идеята, че то не е свързано с абсолютно никакъв вид вещества, химикали или каквото и да е, което може да нанесе някакъв траен ефект. То е свързано с една капка вода, която се замразява. Тоест, дори да се прави често, не може да навреди. А идеята беше да не се прави и често и така и стана след време. Всъщност сега се чувстваш добре, дошъл си на контролен преглед. Да, мога да покажа даже, че съм с дънки с колан в момента и съм седнал. По принцип в тази полза боли най-много, понеже когато си седнал, колана притиска повече, отколкото когато си прав. Но, както виждате, съм в покой, в нормално състояние. Доктор Иванова, здравейте и ви благодаря за отделеното време. Здравейте! Срещнахме се с вашия пациент Виктор и той разказа, че след операция, оперативна намеса, се е получил болка и се е наложил да се срещне с вас. Много ви моля да разкажете каква е неговата медицинска история. Това е класическа ситуация на невропатична следоперативна болка, която при лапароскопската херниопластика е описана около 3-4% като вероятно да се случи. Така се видяхме с него, направихме консултация подробна и му предложих вариант за лечение с криоаблация. Докторе, всеки един от нас знае какво е болка, поне един път в живота си е изпитвал такава. Вие обаче, медиците, имате различен прочит на това явление болка. Ще ви помоля сега да споделите с нас. Болката е едно изключително неприятно психоемоционално усещане на всеки един от нас. И да, така е, всеки е изпитвал поне веднъж в живота си болка. Болката е всяко едно усещане, което тялото възприема като неприятно. Това е защитна реакция на тялото, за да се справи веднага да оздрави наранена или травмирана тъкан или област от тялото.
Най-общо болката, най-лесната класификация в световен мащаб е следната. Тя се дели на остра, подостра и хронична. Като острата болка е първите няколко дни след травма или след оперативна такава. Подострата е следващите няколко седмици и след третият месец болката става хронична. В какви случаи се получава хронична болка? Кои са тези фактори, които държат човека в такова болково състояние над 3 месеца? Голям набор от медицински заболявания, като може би на първо място, както в България, така и в световен мащаб, това са дегенеративните ставни заболявания. Тук се включват коксартрозата, болка в тазобедрената става, гонартрозата, болката в колянната става, спондилоартрозата, това е заболяване на прешлените в гръбначният стълб. Като може би на следващ момент най-често срещана е диабетната полиневропатия. Така или иначе това е заболяването на века. Повишават се страшно много случаите на тази патология поради следния факт. Това е, че много пациенти вече с наднормено тегло страдат така наречен метаболитен синдром, лошо контролиран диабет тип 2 и съответно увреда на периферните нерви. Какви са съвременните методи за лечение на хронична болка? Ще научите, ако останете с нас и след рекламите. Какви са методите за лечение на болка? С това продължава разговора ни доктор Иванова. Съвременните методи на лечение на хронична болка, първо искам така да подчертая, че трябва да са мултидисциплинарни. Тоест, основното изобщо в лечението на хроничната болка е първо поставянето на диагнозата. Това изисква определен вид изследвания, образни изследвания, като ядрено-магнитен резонанс, оглед по техографски контрол, консултация с определен тип специалисти, електромиографски изследвания, които да ни насочат точно кой е увреденият нерв и каква е подлежащата причина и има ли такава. Тоест, има ли пациента придружаващи заболявания. Защото ако един пациент има един диабет, от тук нататък вече ние променяме погледа, начин на лечение. Иначе, този иновативен метод за първи път е използван през 70-те години. Това е лечението на Виктор, нали така? Една капка, замразена капка, каза той, е спасила болката. Точно така. Всъщност апарата е създаден на принципа, на един физичен принцип всъщност. Той подава под-високо налягане газ, като газа може да бъде азотен оксид или въглероден двуокис. Подаден под високо налягане и в близост до увреденият нерв, той го замразява. При замразяването на увреденият нерв, интересното тук е, че не се унищожава нерва. Тоест, идеята е да се прекъсне предаването на болковият импулс. Когато пациент има хронична болка, от нарушеният нерв, болката се предава по гръбначния стълб към централна нервна система и така ние всички усещаме и регистрираме болката. Идеята е на това лечение да прекъсне това предаване на болковият импулс, като аз затова работя и с тази методика, тя не унищожава нерва. Тя променя неговата структура, като от деня на манипулацията нерва всеки ден се възстановява с по 1 мм. И средната статистика на възстановяването на нерва е около 6 месеца до 1 година. Дори има статистики, че може да продължи и до 2 години обезболяването, като разбира се, зависимост от увредата. След което нерва абсолютно провежда наново всички импулси, вероятността да се появи наново болка е много малка, но хубавото е, че тази процедура може да се повтори, без да има никакъв неприятен момент за пациента и нещо да увреди някаква негова област от тялото.
Сега, докторе, влизаме буквално в детайлите, за да могат нашите зрители да си представят какво се случва. Пациента трябва ли да има някаква предварителна подготовка? Амбулаторно ли се извършва тази процедура? Какво точно правите? Предварителната подготовка, ако има нужда от такава, се прави на предварителната консултация. След като е установено, че става въпрос за увреда, която може да се повлияе от тази терапия, назначавам ден, в който пациента пристига и правиме първата част от това лечение. То се осъществява на 2 етапа. Първият етап е така наречения диагностичен блок. Какво представлява това нещо? Това е методика, с която се диагностицира, че точно този е увредният нерв. Прави се под ехографски контрол с специални игли за регионални или диагностични блокове, все едно и също е, като игличката под ехографски контрол се провежда през кожата до увреденият нерв, след което се подават електрически импулси от специално апаратче, наречено електростимулатор. Това приспособление е въпросният електростимулатор, който се използва на първата процедура, наречения диагностичен блок. Това е едно устройство, което дава едни ниски честотни токове, които се провеждат по игличката и в близост до нерва, не върху самият нерв, създават дразнене леко на нерва, така че да не причинява никакъв дискомфорт на пациента и така ние установяваме с това устройство. Игличката къде се поставя, върху кой от накрайниците? Игличката се поставя ето на този накрайник. Намирате поразения нерв, този нерв, който вие трябва да го замразите след това. Точно така. И това е апаратурата, с която се случва въпросното замразяване, нали? И това вече е апаратурата. Това е устройството, което е с странен софтуер, т.е. е изключително интелигентна машина. Чрез нея също може да се прави електростимулация, като тя работи с този въпросният газ, който замразява нерва. Отзад има една бутилка, пълна с въпросния газ под налягане. След като се стартира цикъл на замразяване, преминава през този маркуч и излиза от него. Вече сме вкарали игличката до нерва и правиме цикъл на замразяване. Правят се 2 цикъла на замразяване, един след друг, като помежду тях има момент на размразяване. Много държа на проследяване на състоянието на пациента. Всъщност това е идеята да видя всъщност какъв е бил ефекта от цялото лечение. Като искам само леко да вметна, че след замразяването на увреденият нерв минава един период от около 2 седмици, така е описано в методиката, в който нерва се пренастройва към тази променена вече структура и това, че няма да провежда болката. На моменти нещо леко дискомфортно може да се появи на съответното място. След тези 2 седмици абсолютно настъпва едно плато и пациента изпитва абсолютно облегчение. Като в тези първоначални 2 седмици пациента рязко усеща намалянето на болката. Всъщност ето сега е пусната електростимулатора. Той изписва нули, понеже не е монтирана игличката и не е стартирана процедурата. В момента, в който вече навлезе игличката в близост до нерва, той започва да предава тези импулси до нерва и пациента усеща леко изтръпване. С това апаратче можем да правим сензорна и мускулна стимулация. Това е изключително важно за диагностиката на увреденият нерв, като сензорната стимулация означава тестване на тази чувствителност, която има за допир, за натиск нерва. А мускулната стимулация е вече за да бягаме от двигателни нерви, да не нарушаваме тяхната функция. Защото тази методика е подходяща изключително и предимно за сензорни нерви. Или смесени такива, при които може да кажем като лекар, че можем да допуснем част от двигателната функция на нерва да е засегната, но тя ще се поеме от околните нерви и мускули. Тоест много финна е вашата работа, часовникарска буквално. Общо взето се работи на милиметри, затова техниката ни е изключително важна в нашата работа. При какви заболявания може да приложите този лечебен подход? При изключително много видове заболявания, увреди, както казва едно от светилата в тази дейност,
от областта на врата до върха на пръстите. Тоест започваме с окципиталната невралгия, тя е изключително неприятна. Там става въпрос за увреда на окципиталният нерв. Това е областта отзад на тила на главата. Хората много често се страхуват въобще да отидат на операция в тази област, а имат болка и вероятно могат да решат този проблем, идвайки при вас. Така е. Не случайно процедурите се правят в амбулаторни условия. Т.е. какво означава това? В кабинет. Не се налага операционна, не се налага престой в болницата. Пациента идва, прави се процедурата, след което си тръгва и си върши абсолютно нормалните ежедневни дейности, без да се придържа към някакъв рестриктивен режим и ограничение. Дегенеративните заболявания подходящи ли са за този метод на лечение? Те са, между другото, най-голяма част подходящи за това лечение. Всичките тези ставни, мускулни ставни заболявания на всички големи стави на човешкото тяло, от рамената става, коляната, тазобедрената, така наречения разпространен страшно много фасет синдром. Това е заболяване на ставите на прешлините на гръбначния стълб, които създават изключително болезнен момент за пациента. Остеопорозата, доктор, е подходяща ли е? За съжаление не конкретно тя, но тя като причина вторично за болка, да, може да се повлияе с определени техники. При определената консултация, която правя аз с пациента, строго индивидуално преценявам кое лечение е подходящо. Казахте вие, че 2 години може този болков синдром да бъде потиснат. Какво се случва, когато минат тези 2 години? Това е, може би, най-дългия период до сега, като статистика направена в световен мащаб, като период за обезболяване. Да, може да се повтори процедурата. Няма никакъв противопоказание за повтаряне на методиката. В момента, в който се появи и стане неприятна за пациента, идва, правиме пак процедурата и пак даваме един комфорт на пациента. Защото тази хронична употреба на обезболяващи медикаменти от всякъде ни затрупват дали реклами, дали от познати, да използваме медикаменти. Ясно е, че те вършат работа, да, не ги отричаме, но до един момент. Защото самите те в една хронична употреба водят до своите странични ефекти, а те никак не са малко. А тук в този случай няма такива странични ефекти, нали така? Не, нямам до сега в практиката си, нямам нещо, което да е довело до някакъв неприятен момент за пациента. Не е болезнена манипулация, тя се прави с локално обезболяване. Лично аз смятам, че това е изключително съвременно лечение, измислено за тотален комфорт на пациента. Другата методика, с която аз работя и използвам при пациенти, при които въпросната криоаблация не би била подходяща, това е така наречената PRP терапия, или това е съкръщението на английски богата на плазма, на тромбоцити плазма. Това е в областта на регенеративната медицина. Тя също не е нова методика. Още в 2005-2007 година са правени първите проучвания с терапия за болкови синдроми при сухожилни и мускулни ставни заболявания, при костни увреди и установено, че тази терапия изключително добре повлиява болковият синдром. Какво представлява тя? Най-общо казано, пациента идва след уговорена среща с лекаря, взима се венозна кръв, която се центрофугира в един апарат, наречен центрофуга, и се извлича в концентриран вид плазмата с тромбоцитите от собствената кръв на пациента. Ето това представлява епроветка с взета кръв от пациента, която се поставя в центрофугата, след което се прави цикъл на центрофугиране. В момента са зададени параметрите на този цикъл. След като приключи този цикъл, се взимат епроветките и се изтеглят с една спринцовка и тя вече е готова за употреба. Пациента ляга на кушетката и където е болковият синдром, по тихографски контрол се инфилтрира в максимална близост до анатомично увреденото място тази течност.
Правят се по протокол 3 процедури през интервал от 3 седмици, като ефектът от първата инфилтрация започва след 3-та седмица. Тази техника и лечение е много, много подходящо за много болкови синдроми. Лично аз също така приоткрих ефекта. За разлика, сравняваме с кортикостероидната терапия, която в световен мащаб вече има отлив и е доказано, че има много странични ефекти. Освен това, кортикостероидите имат много кратък ефект на лечение на болката, докато PRP терапията действа малко по-бавно, но всъщност с един много продължителен период на облегчение. Тоест след този курс на лечение се прави пауза от около половин година, 6 месеца, може да се повтори наново. И понеже вървим към финала на нашия разговор, нека да бъдем максимално полезни. Да кажем на хората при какви случаи е противопоказано прилагането на тези методики. Да започна първо от криоаблацията. Има относителни и не толкова относителни абсолютни противопоказания. Абсолютните противопоказания са когато пациент е на антитромботична терапия, т.е. сърдечно-съдови проблеми, които имат пациентите, те пият такива антиагреганти. Но при подходяща подготовка и консултация съответно с кардиолог се заменят тези медикаменти. Той всъщност пак може да мине на тази процедура, защото има просто риск от кървене и там малко по-специална подготовка трябва. Другото абсолютно противопоказание е инфекция на мястото, където ще се прави манипулацията. Ясно е. Докато за PRP терапията противопоказанията са изключително при автоимунните заболявания. Не се прави при такива пациенти, автоимунно компрометирани, както и при онкопациенти, за съжаление. Всеки, който ни гледа сега, веднага ще каже, достъпно ли е за мен да си позволя такова лечение? Здравната каса ще го покрие ли? Ето това е един много сериозен казус, който на този етап, за съжаление, не е разрешен в България. За съжаление, Здравната каса не покрива тази дейност. Нещото, което аз в практиката си виждам като развитие, и то все пак е някакъв шанс за пациентите, е, че доста от застрахователните дружества се оказва, че покриват голяма част от тези съвременни лечения, което все пак е някакъв шанс за пациента. Надяваме се да има развитие и да се работи в тази посока, да има разбиране за колко трудно се лекуват тези пациенти. Сърдечно ви благодаря, доктор Иванова, за отделеното време. Аз също. Разделяме се с пожелания за здраве и добро настроение. До нови срещи!